сигнал, че трябва да започнем повдигане на температурата за втората пауза на 63 градуса. Палим реактора. Замерваме между другото тази водичка, да видим какво е достигнало. 63 градуса е идеално. И сега ще направим някакъв си опит за декокция. Не че цела на този ефект, просто искам да добавя, виждам, че имам възможност, по-голямо количество вода. Както казах, винаги съм работил с хидромодул 1 към 3,5 и сега малко се смущавам при 1 към 3. Заради това ще допълним съда, колкото мога повече с водичка. Една касарола около 2 литра, 2 литра и половина, аз не е пълно догоре. Но така или иначе, общото количество вода съм си го приготвил предварително, така че няма как да объркаме. Паркалката седи права, което показва, че доста е гъстичко отдолу. Това да не загорим. Но сега ето имам друг проблем. Няма да мога да бъркам, заради това прекратявам с добавянето на вода. Няма да мога да достигна дъното. Айде още една касарола ще слуша. Аз си помислих, че ицето оператора ми подсвирва, а то се оказва, че пенчерата, отрязката променява температурата, може би. Купя, да измерим температурата. Както казахме, гоним 63 градуса. Но точно в момента е нужно интензивно бъркане, заради това да ще вземем с бъркане. Явно ще ми трябва по-голяма бъркалка като за бутилица. Имам такава, с нея бъркам чибрите на виното, но явно ще трябва да я взема и да я прилагам при варенето на бира. Все пак вече ми се струва, че може и да може да стане номера с редуктора. Не. Както съм казал, мъзъла е двигател на прогреса и
заради прословутия си мързел, исках да облегча нещата с механизация. Но, за жалост, не съм предвидил, че толкова голямо ще бъде усилието. Тази маса да издържи, че натоварването е твърде голямо. Да ни поддаде и да направим страхотна деля. Не знам само на мен ли ми е топло. Операторът се седи спокоен, грам пот няма по челото му, а аз виждате с какъв пот на челото правя бира. Не е лесно. А още по-трудно е, когато се пие. А най-трудно е, когато човек се напие. Но с тренинг и това се преодолява. Седем вече достигаме. Още веднъж казахме, гоним 63 градуса. Но сега си спомням, че Виктор казваше, че той в 100-литровия казан с двигателче, чистачка на автомобил, успява да се разбърка майчето. Това двигателче ни вярвам да е по-мощно от моя редуктор. И направо се изкушавам да пробвам. Да, и ще го направим. Замерваме температурата. Тя да бъде 63. Охо, дори сме я подминали. Спираме и включваме 30-минутна пауза. Това е главното озахаряване. Времето започва да тече сега. Така. Междувременно извадихме още веднъж пивна мъст, охладих я, за да можем да видим на колко градуса е. Идеално, на 19,4. Добре, да премерим какво се е случило с pH-то. 5,4 вместо 5. 5,2 гоним, 5,3. Ние сме просто перфектни. Това беше от този урит. Повече не може да искам с него. Прибираме го до следващия път. Слагаме си тази пивна мъст. И сега е ред да се захващаме с други неща. Време е да направим йодната проба. Ето достигаме 76 градуса. 4 и така. Повдигаме до 78 и правим тъй наречения маш аут. Прекратяваме работа на всички ензими. Ще видим колко ни е успешно. Така.
Може и да имам тук малко йод. Чудесен резултат. Няма тъмносини, черни, лилави и други нюанси, което означава, че озахаряването е приключило. Да премерим температурата, да ни вдигнем над 78, защото ще ни се прищат белтъците и няма да можем да филтрираме като хората. Охо, ето. Приключваме. И така ще посадим 10 минути за маш аут. Какви сложни термини научихме покрай това пивоварство. Така. Да купим, къде? Ето го. Да се нагласим термометъра.